Реплика от господин Дян Николов, заповядайте. Господин Димитров, много емоционално, само че нещата не седят точно така. Много от вас не си спомнят дискусиите, може би в комисиите и в зала, но всъщност тук говорим за едни, по спомен кара, може да греша сумата, 10-12 милиона за едни 20 на деца, вие сте прави. И тогава общо взето дискусията беше, цитирам по памет, дайте да вземем едни пари да си оправим общинските имоти, а пък след няколко години това ще е отминало. Практика се предоставя само за управление на районните кметове и за предоставяне на тази социална услуга. Това не означава, че в бъдеще, ако няма необходимост от тази социална услуга, ние няма да можем да използваме тези въпросни имоти в някакъв друг аспект. Да, даже за срок от 4 години. Така че да, можем с много патос да говорим, че искаме да помогнем на едни деца, само че реалността и реалните подбуди, както на районите, така и на голяма част от общинските съветници, които тогава подкрепиха този доклад, бяха просто да усвоим парите, които можем по съответната програма. Което е брутално лицемерие и ще ви кажа защо не е редно. Не е редно, защото ако изчислите тези средства, които ще се заделят по тази програма за тези бройки деца и го сравните с това, което Столична община дава за нашите български деца, които също живеят много трудно в центрове за деца с лишени от родителска грижа, се получава, че на едните деца ще дадем в десетки пъти, в някои случаи и стотици пъти повече ресурси и средства, което не е редно. Ако Столична община е толкова загрижена за които и да е деца, тя трябваше да има еднакъв подход към всички. Това е прагматичното и това е справедливото. И това е, може би, най-големия грях на този доклад, че приоритизира едни деца пред други. Тук дори не говорим за българчите или за други деца от чужбина. Отделен е въпросът, че имаме друг проблем. Тези деца, те наистина са много проблемни. Разбирам, че говорите, че нали, представяте ги в един образ, в който те са наистина изстрадали, една част от тях са такива, обаче една от тях, част от тях са с тотално различна култура. Това са децата, които създаваха редица проблеми в центъра, които се биеха и бореха и които създават наистина проблеми в нашето общество заради различната си култура. И това сме го обсъждали и с Агенцията за миграцията и за бежанците, които казаха, че тези деца са проблемни. И да ви напомня на всички в тази зала, че ние приехме една декларация, според която Столична община иска такива центрове да бъдат премахнати. И тук не говорим дали е за деца или за мигранти. Говорим, че приехме една декларация, която е в посока Столична община да се освободи от подобни миграционни центрове, било то и за деца. Този доклад е коренно в противоположната посока на това, което ние приехме като декларация. Ние просто си противоречим.